Funky sound. И Коста хора, аз съм инженер и тук при мен е The Mining Sheep. Да. Какво става? И тук сме в Hyperplay. Ко? Hyperplay, бе. А, да. Тук малко Iron. Сега правиме тук щурати. Чай на рамо. Оставим си. Еви сигурно ми пише. Чакай сега. Ето тук малко нещо имаме. Сега живея с 4 човека. Много е. Не, ти го искаш. Тук малко диаманти. Да си похваля малко. Айрън, злато. Не. Редстоун, лапис лазули. Седло и айрон хол. Колце. Тук винаги се почнеки ходя, защото ако някой ме посяга, и аз посягам. Сега ще пълнем кофите и почваме да работим. Тук е едно зомби. Тук трябва да правим, защото... Чакай малко. Сега. Тук е леглото на Оскар. Снова няма на това легло. Какво ще ми трябва? Да пълним водите. Кофите да им водите викам аз. Да не ти изтекат родилните води, че става лошо. Опа. Хоми. Без да искам да отреси. Хоми зум. О, така. Се спалнат слайм. Слайм балфа. Слаймовете. Мисля. Не, няма да е тук. Тук ще е. Да. Значи. Затварим от тук. Но така, малко енчантнах. Така, бронята не ми е енчантната. За драко не съм енчантнал, ама не е чак толкова добър. Но така, с един много як течер пак съм. И ми пишат по скайпа. Кой ти пише? Евил? Контроля са пуснете за Булткрафт. Теодор пише в това. Да, видях. Сега те не ми трябват. И сега. Само да си направя безкрайен източник. На вода? Да. То между другото на лава има ли безкрайен източник? Не. Това ако имаше... Сега първо чай с табелите да такова нещо. Чакай да сложа табелки, че някой, че Евил може да дойде да ме ограби всичко. Брей. Чакай да слагаме табелки. Той кога ще дойде там, бе? Според мен е никога. Освен ако не са телепортни при мене. Ама затова аз трябва да му приема. Затова няма да му приемаш. Да, няма да му приема. Ама той аз съм си привейтнал всичките честове. Тъй че... Виждате как се прави фермичката. Аре. Сега тук. Така там нещо виждам. Сега ще отидем там. Табела. Малко нова мама. Какво да се прави? Ще се търпиме лава.
Стой. Опа. Чай, че обърках. Тук си игра. О, злато. Опа. Нямам Optifine, нямам. Опа, още аре. Съм дошъл тук малко да копаме поне. Тук ще го затворим. И да, Иван не го чува когато говори. Да, на слушалки сме и двамата. Иначе щях да го чувате. Сина. Така. Само трябва да преброя колко трябва нагоре. Надолу де. Ето там ще е. И the binding ship е изоставил. Дай. The mining ship изоставил Elside. Нали е? Да, е. Този го изоставях, защото не ми трябва неща да живея с него. Що? Защото се прави на много. Много бате. Тук има. Не е тук. Да, така. Искаш ли да го банна от сервера? Не. Що? И той ще бане. Аз и без той не влизам в неговия. Защо? Да, знам, не влизам. От един месец не съм влизал. 2 най-много. Има. Да, е. Имам, викам това. Да, е. Кой е? Нищо е. Кап. Какви снимки? Къде? Мамата не съм един свиня болен от шарка или варицела или каквото и да е фактът. Кой? Влезнам всички 10 човека вътре и те пъп часа. Я чая да пак снимката? Басяката. Опа. Тук съм, ай, давай. Не, чакай малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Е, 20, 21, 22, 23. Добре, ами аз го ти снимам, ама Значи, там казай кога. Не бе, и кога ме интереса? Почим дълго. Снимам. То пише че дърбо. Си бе. Построенето е проблема. Здравейте!
съм и в училство. Ще направя това. Ще направя това. Кой кърпалата има един хит, значи. Ще съм го купал това, бе. Има се. Надявам се да видите нещо. Той говори с брат си. Да с братовчетите. Но ще правих интро, искаш ще го покажа. Интро. За клипушите. Аз съм тук. Всичко ма боля. Само ще заглуша за малко. Окей. Добре, че да. Сега ще я държа. Ето така се прави. Опа, извинявайте. Добре, и точно стигна. И още ми спамят и така. Те точно с вами да му види клип, шибания клип. Няма да го видя. Опа. Ба Иване, докижи. Че съм. Хоми. Знам защо съм така го хръщавал, ама... Хвара. Значи сега да изпълним конфичките. Бягай! Така. Значи